Борис Дрангов е роден на 3 марта по стария календар, и на 15 марта 1800, преди 150 години в Скопие, в родбивото семейство на българския първенец от Скопие и участник в църковно-строителните борби Стоян Стефанов Дрангов и неговата съпруга Юрка, която е родом от Мала на Боричене. Освен Борис, в семейството на неговите родители се раждат още двама синове, Михаил и Тодор, и две дъщери, Мария и Екатерина. Няколко думи за образованието. Завършва, те са 7 училища по това време в начално училище в Скопие, той завършва едно от тях. През 1889 година се дипломира с отличие в Скопското педагогическо училище и веднага заминава за Солунската гимназия, известна на всички българи в Македония. Учи 4-то отделение гимназиално, завършва го и се премесва в София, където го приема неговия по-голям град София. Там завършва с отличие и 5-то гимназиален клас, но е видял военните униформи и казва, че там е място. Кандидатства през 1891 година в военното училище, приете заедно с много други негови връстници, между които Гоце Делчев, Саракинов от Воден, Ефрем Чучков от Щипец, Стамат Стаматов от село Дренов, Демърско и други. 10 души се приети в Македония, младежи в първия випуск, в този випуск, където е и Дрангов, и още 10 души от Тракия, от Бесарабия, има от бъдещите западни покрайнини и така. Дрангов се ориентира още в началото, самостоятелно учи в военното училище, сам научава руски език. И на руски не допадат му българските военачалници Суворов, Драгомиров. Той между другото се влюбва от Драгомиров, ще видите една грамота от него. Пръв е в всичките си курсове, той взема почти винаги първо място по стрелбата. Също така е един от първите отличници и поезда. Нещо и още нещо, трето, което казах като казал, през този негов период в военното училище. Той още тогава прави впечатление на околните му преподавателите с ораторските си умения. И не е случайно, така един малко граничен факт, Фердинанд I да обича често да ходи в военното училище, забелязва младежа и лично го награждава с чип златни топчета за мъжете с собствен вензел. Които се пазят в военния музей. На 1 януари Борис Дрангов, 1 януари 1895 година, значи това е на 23 години, Дрангов е произведен в първо офицерско звание от полици, това е младши офицер, заминава в Пловдив, в първото му назначение, след 3 години заминава, като се преместен в Лом. Същевременно започва да пише в различни издания, някои от тях като вестници изписания, като военен журнал, войнишка сбирка, военни известия. Общо за този период от 1895-1993, това са 8 години, отпечатва 25 военно-периодични статии, посветени на обучението, на възпитанието на войниците от кавалерията, на военното изкуство. Неинтересна е неговата, тя е брошурка, но си е малка книжка, която се нарича подробна програма за обучение на млади войници и редници. 8 издания. Рядко има други издания, които в този период имат такава тиражност и такава популярност. В Лом се случват две важни неща в живота на Дрангов. Първото е, че той общува с различни младежи и двойки, разбира се, но се влюбва като всеки нормален 25-6 годишен мъж. Влюбването е много хубаво, това е красиво. Проблемът е обаче, че госпожицата, която тогава се нарича Райна Денкова Николова, е 16 годишна и не могат да се включат брак. Девойката се разпа, тя между другото е Солон, в Солонската гимназия завършва пълнолетие на 18 години и на 1 октомври 1998 година двамата сключват брак. Имат 5 деца, едното от тях е пред цялото време траяне на службата на полковник Дрангов, жена му Райна Дрангова е с него. Второто нещо, което се случва в този период, когато той е в Лом. Той между другото има досег, както ви казах, Севрен Чукчовски го познава и Гоце Делчев, но тук
той влиза вече в освободителната праца. Тая революционна организация, която се изгражда, нелегална е, всъщност първият му досег с организираното освободително движение. Така че той е избран и в ръководството на тези братства. И от тук насетне, освен войската, той е съпричастен с македонското освободително движение. И не случайно, когато на 20 юли, недалеч от тук, в Смириво, избухва въстанието, той е сред първите редици в въстаническа чета, събитията, които ще просвети нашия колега, по-късно доцент Ангел Джонов.